За мен е изключителна чест и удоволствие днес да присъствам на тази церемония, посветена на въвеждането в експлоатация на два нови роторни багера в мини Марица Изток. Както чухме преди малко, за първи път в дългогодишната история на мини Марица Изток се случва така, че два багера с такъв мащаб да бъдат въвеждани в експлоатация едновременно. Това, скъпи колеги, прави днешния ден още по-важен и още по-значим. Но всичко това нямаше да бъде възможно, ако не бяхте вие, хората, които работят в мини Марица Изток, с вашия висок професионализъм, с вашата успешна работа. И за това аз използвам случая да ви благодаря, защото без вас нищо не би било възможно. Използвам случая и да благодаря на ръководството на мини Марица Изток, на ръководството на Български енергиен холдинг, на нашите партньори от Европейската банка за възстановяване и развитие, на нашите партньори, изпълнители на този сложен проект, българо-полския консорциум, защото без техния професионализъм днес това нямаше как да бъде възможно. Както знаете, скъпи колеги, европейското законодателство поставя все по-високи изисквания в областта на енергетиката и по-конкретно в областта на въгледобива и производство на електрическа енергия от въглища. Затова, за да можем да бъдем конкурентно способни, да можем да бъдем адекватни на тази променяща се среда, ние трябва да се стремим към това да повишаваме производителността на труда и ефективността от нашата работа. А това може да се случи, като следваме стриктно политиката, която мини Марица Изток е заложила на обновяване на техническия парк на мините. Само по този начин ние ще можем да бъдем конкурентно способни и да отговорим на непрекъснато повишаващите се изисквания от страна на европейското законодателство. А това е много важно, защото, както знаете, нашето правителство много ясно е заявило своята позиция, че в следващите години ще продължим да разчитаме на производството на електрическа енергия от въглища и ще продължим да развиваме въгледобива в България. Защото това е пряко свързано с нашата енергийна сигурност, с нашата национална сигурност и с конкурентоспособността на българската икономика. Затова в няколко много важни документа, на първо място това е интегрирания план климат-енергетика, който ние до края на годината ще предадем официално в Европейската комисия, сме заявили, че в следващите години ще продължим да разчитаме на този тип производство на електрическа енергия от въглища. Затова, скъпи колеги, очаква ни още много работа и нека да ни е честита новата придобивка, новите два багера. Пожелавам на всички вас успех и успешна и безаварийна работа и до нови срещи. Всичко добро. Благодаря ви. Благодарим на министър Петкова.